Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер и се радвам, че сме отново заедно. И през този телевизионен сезон нашето предаване ще ви показва и анализира най-важните събития, които определят международния дневен ред. Европейският съд по правата на човека в Страсбург се произнесе днес в полза на Симеон Сакскобургготски и неговата сестра Мария Луиза. Според съда, правата им са нарушени от наложения мораториум върху търговското ползване на горите им в България. Съдът обаче отхвърли техните претенции за реституция на други спорни имоти – Ситняково и Саръгьол. Вижте и другите новини от деня, събрани от Милена Танасов. Управляващата коалиция в Румъния се разпада. Един от двата по-малки партньори в трипартийното правителство обяви, че изтегля министрите си. Раздора в коалицията настъпи след като беше уволнен министъра на правосъдието, който е от Съюза за спасение на Румъния Свобода. Той беше отстранен заради несъгласие с премиера за финансиране на инфраструктурни проекти в общините. След оттеглянето на министрите от коалицията, следва да се гласува вот на недоверие в парламента. Салвадор стана първата държава в света, въвела биткоина като национална валута. Реформата влиза в сила въпреки неодобрението на голяма част от населението. Малко под 5% могат да търгуват биткоин, а голяма част от салвадорците дори не са чували за криптовалутата. Преди 20 години Салвадор се отказа от собствената си валута и я замени с американския долар. Той ще продължи да се използва в страната наред с биткоина. Прогнозите са, че с валутния експеримент Салвадор ще затъне още повече финансово. Американският държавен секретар Антони Блинкен и министърът на отбраната Лойд Остин провеждат разговори в Катар за ускоряване на евакуацията от Афганистан. Катар беше транзитен пункт за близо половината от над 120 000 души, евакуирани от Афганистан в финалните дни на 20-годишното американско военно присъствие. Неправителствени организации твърдят, че между 600 и 1300 души, сред които момичета и американски граждани, още са блокирани на летището в северния град Мазари-Шериф. Сега новините от Афганистан. Днес в Кабул с предупредителни изстрели беше разпръсната демонстрация в подкрепа на правата на жените. Протестът е на фона на съобщението на талибаните, че вече контролират цялата страна. Как развитието на събитията ще се отрази на крехкия геополитически баланс в региона и на беженските потоци? Ще разговаряме сега с анализатора Руслан Трат. Здравейте! Вие отдавна следите с голямо внимание събитията в Афганистан. Какво се случва? Потвърждават ли се и от други източници тези новини? Дали да очакваме да стихват страженията и талибаните да назначат свое правителство? Добър ден! В много напрегнат епизод от историята на Афганистан и на целия район провеждаме сегашния разговор. Определено ситуацията в Кабул е много нажежена, меко казано, тъй като след призива на Ахмад Масуд, който води част от съпротивлителните сили срещу талибаните, за народно въстание срещу тях, имахме редица случаи на организиране на протести не само в столицата Кабул, но и в други райони на Афганистан. И в момента, всъщност, докато чакаме новините за обявяването официално на ново правителство в страната, талибаните трябва да се справят и с все по-организирани демонстрации, на които идват наистина много хора. Кадрите са малко, но дори те са достатъчни за да се види какво става на терен. В момента талибаните ще имат изключително много проблеми и журналисти, с които говоря, все още останали в Афганистан и хора, които са бойци, участват в сражения с талибаните. Всички са на мнение, че няма да е толкова лесен трансфера на властта в Афганистан. Талибаните също така казват, че няма да пречат на хората, които не искат да живеят с тях и искат да напуснат Афганистан. Как обаче се очаква да се случи това? В момента не се провеждат никакви евакуации от летището, то не работи. Талибаните казаха това няколко пъти след като Кабул падна под техен контрол. Най-вече за един международен имидж, който създава такова изказване. Аз участвах заедно с многобройни колеги от Европа в изтеглянето на хора и колеги в медии, които са работили в Афганистан
включително афганистански граждани, работили за западни институции. И няколко пъти талибаните, казвайки това, всъщност блокираха пътищата към летището. И имахме няколко случаи, които бяха на ръба да бъдат трагични. За щастие хората бяха изтеглени от Афганистан, но талибаните в никакъв случай не помагат за евакуациите. Не помагаха и по време на изтеглянето на изобщо силите и персонала, който беше свързан с тези сили в Афганистан. Така че изобщо призовавам хората да не се влияят много от подобни изказвания. Тепърва талибаните ще имат един публичен имидж за сметка на реалността, която е много различна. Всъщност, свидетели сме на изключително много трагични човешки истории, които се крият зад цифрите на хората, напуснали Афганистан в последните 20 дни. Някои от тях са деца. Преди да продължим този разговор, нека видим репортажа, който подготви Биляна Бонева днес. Името й остана неизвестно. Едно от децата на Афганистан, което напусна родината си, за да сбъдне мечтата си. Талибаните няма да ни позволят да учим, особено на момичетата. Затова напускам родината си. Всъщност, моята мечта е да стана астронавт. Афганистан никога не е имал жена астронавт. Тя не познава талибаните. Родена е след тяхното прогонване. Но е чувала много за тях. Но не знае и какво е мир. Той така и не настъпи реално в Афганистан. Само през първата половина на тази година в Афганистан са били убити 552 деца, а ранените са над 1400. Много от тях са останали сираци. Да, това е едно от най-лошите места на земята да бъдеш дете. Очевидно, това се превръща в огромна криза за защита на детето. Сега в Афганистан има 10 милиона деца, които отчаяно се нуждаят от помощ. Сражението от последните месеци принудиха много деца да избягат от домовете си, сами. Казвам се Юсуф, от Нангахар съм. Избягах от войната, нямам храна, нито дрехи. Преди ходех на училище, но сега нямам нито химикалка, нито учебници. Знам, че училището ми в Нангахар вече е разрушено. Освен управлението на талибаните и пандемията от COVID-19, за децата на Афганистан съществуват още много заплахи. Афганистан е една от двете държави в света, където все още има епидемия от детски паралич. Другата е съседен Пакистан. Кризата с питейната вода така и не беше решена. 30% от населението на страната няма достъп до питейна вода. Ще се върна и ще помогна на страната ми да се възстанови, но първо трябва да изградя бъдещето си. Вдъхновител на момичето, което остана с неизвестно име, е Абдул Мухманд. Така се казва първия и за сега единствен космонавт на Афганистан. Летял е в космоса през 1988. Мечтаял да развие Афганистанската космическа програма. Избухналата през 1992 година гражданска война слага край на мечтата. От близо 30 години Абдул Мухманд е германски гражданин. Живее в Штутгарт. Има малка фирма за принтиране. Няма какво да се каже за тези истории. Господин Трат, какъв е профилът на бежанците? Имаме ли ние в Европа достоверна информация всъщност по този въпрос? Какви хора напускат Афганистан? Кои са те? Къде отиват? Какво искат да им се случи от тук нататък? Трябва да кажем, първо това е огромна тема, както видяхме и от репортажа. Аспектите на конфликта те първа ще се изучават и последиците от него. Хората, които бягат в момента от Афганистан, имат и различен профил. Виждаме много деца, много жени. Беше изтъкнато от главно националистически фракции с Европа, че видите ли, бежанците от Афганистан са боеспособни момчета и мъже. Първо, имаше една вълна преди няколко месеца, на която не беше обърнато внимание в толкова голям мащаб. И тогава бягаха предимно семейства, т.е. жени с деца, защото те бяха пускани по-напред за да се спасят от военните действия, които тогава се разгаряха в страната.
И втората вълна, която виждаме в момента, на която се обръща много повече внимание, са момчетата и мъжете, които бягат. И това повече са хора, които не искат да участват в военен конфликт. Тоест, тези момчета бягат, защото ще бъдат насилствено вкарани в силите на талибаните или в армията преди талибаните да преземат Кабул. Те отказват категорично да живеят във война и са готови на всичко, за да избягат от тази действителност. Много от тези хора имат и вече какво да губят. Хора, които са започнали както може някакъв живот в Афганистан. Дали ще има къща, апартамент, дали ще започнат да се обучава. Трябва да знаем, че тези хора направиха каквото могат, въпреки обстоятелствата, през последните 20 години да изградат някакъв живот. Сега това виждаме, че е загубено и тези хора трябва да преминат многобройни граници и унижения, за да получат поне някаква защита. Каква е ролята на съседните на Афганистан държави в момента за, така да кажем, управлението на този беженски поток? Има ли сухоземен път извън Афганистан и този сухоземен път може ли да мине и през България в един момент? Да, един от традиционните пътища за бягство от Афганистан, още от времето на съветската инвазия и последвалата гражданска война 90-те години, е първо през Иран, след това през източна Турция и от Турция вече към така наречения Балкански път, който включи България. Другите пътища са Пакистан и на север към Централна Азия. Тези пътища са затворени или много трудно проходими. Катар обаче прие бежанци. Дали това ще продължи? Това иска да кажа, че Катар всъщност изтегли около 50 000 души от Афганистан, които са временно настанени на територията на арабската страна. И те очакват разпределение към други държави, включително в Западна Европа и в САЩ. Така че имаме огромно количество хора, които в момента са послонени в различни държави, включително в Албания, между другото. И очакват бъдещето си напред. До сега Афганистан се ползваше от огромна финансова помощ от страна на Запада. Какво ще се случи сега? Как ще бъде запълнен този, може да каже, финансов вакуум при отсъствието на тези средства? Русия вече призовава за реконструкция на страната, призив, който не се знае колко ще бъде чут извън Москва. Но Запада, така или иначе, ако говорим за Международния валутен фонд, имаше огромен транш, който очакваше да бъде вкаран в Афганистан през август. Той беше спрян заради ситуацията. Аз смятам обаче, че негласно, съвсем скоро света ще започне да работи с каквото и да е от правителство в Афганистан, заради това, че талибаните обещават сигурност по границата. Нещо, което редица държави в момента са готови да приемат за сметка на всичко останало. И тук трябва да добавим, разбира се, регионалната игра и роля на Китай, на Русия, Иран, Пакистан, държави, които и Турция, държави, които тепърва имат много, много силни интереси в този регион и ще виждаме тяхната политика все по-често в новинарските емисии. А как виждате вие ролята на Европа в този момент? Свидетели сме на това, че тя някак си остана в страни и по никакъв начин в момента не определя дневния ред на това, което се случва около и с Афганистан. Като европейски граждани трябва да съжаляваме за това, тъй като конфликтите са както проблем, така и възможност. В този случай Европа имаше възможност да се покаже като един от геополитическите играчи, но както вие казахте, това не се случва и аз смятам, че няма да се случи. В момента лидерството на Европейския съюз по-скоро има поддържаща роля, за съжаление, тъй като, както виждам, и доста хора искат да стигнат европейските граници, а с това, което се чува в момента за разполагане на бойни единици, което е абсурдно, не може да се реши една хуманитарна криза. Все пак Европа има все още шанс да получи по-голяма видимост и да бъде играч, но това зависи вече за самите различия между страните членки и най-вече страни като Германия и Франция.
Господин Трат, аз ви благодаря за този разговор. За момента ще го спрем до тук, но безспорно има още много теми и ще ви очакваме отново в нашето предаване, за да ни разкажете за вашата работа по отношение на анализа на това какво се случва в Афганистан, какво се случва с бежанците. Благодаря. Благодаря. Германският канцлер Ангела Меркел направи последното си обръщение към Бундестага преди парламентарните избори. Речта й продължи 14 минути и беше предаване на живо по телевизията. Канцлерът говори за мерките срещу изменението на климата, развитието на зелената енергия и борбата с тероризма и киберпрестъпността. Тя отново призова германците да се вакцинират срещу коронавирус. През седмицата очаквайте в нашето предаване анализ на политическата ситуация в Германия. А сега поглед към Венеция, където градската управа иска да въведе такси за влизане в града, за да ограничи туристите. Посетителите на лагуната може в бъдеще да резервират посещението си предварително. Въвеждането на мярката зависи от разпространението на COVID-19. Още следващото лято може да се събират и таксите. А сега около 450 охранителни камери и оптични сензори следят туристическия поток във Венеция. Постоянно се обновява и информацията за броя на гондолите, които се движат по каналите. И преди да се разделим, да пожелаем успех на българския дипломат Димитър Цанчев, който пристигна в Израел, за да поеме новия си пост на посланник на Европейския съюз. Доскоро той беше постоянен представител на България към общността. Преди да отпътува, Цанчев показа в Twitter любопитна снимка на всичките си акредитации от различните заемани от него длъжности в Брюксел през последните 10 години. С това ви казвам довиждане на утре. Останете с програмите на БНТ.